6:20. Аз трябваше да лягам към 2:30-3, само че работата се закучи и не стана точно така, както ми се щеше. Е, изключи това кабел. Его е. Ще изгрява слънцето. Ще се види, може би, по-добре. Разкълчил съм, они ще си вземат ремаркето. Може би след час или след два, като се събудат. Аз като стана по някакво време след обяд, ще си взема моето. И те са там зад мене, не че е много важно. Гледаме тия бараки тук, които са останали. Днес като светне слънцето, като стана, може пак да ги снимам. Оттатъка силно казано, но другите редици, колите са чисто нови, а тия тук са някакви, не да знам. Нямам си на идея какво са направили. И това в тъмното, но той па няма светлина. Няма и как да се види, за съжаление. Едва се вижда червеното, да примигва имобилайзера. А тоя Citroen, това е Berlingo, няма стопове, извадени са стоповете, ама той е тъмно в момента. Телефона няма достатъчно светлина, няма достатъчно за камерата, ще го снимам после. Като стана днеска през деня, гледам по едно време, викам да се огледам аз къде съм, че нататък има разни бараки. Е, там на купчината пък има нафърляне, те са смачкани, горели ли са, нямам си на идея какво е станало. Явно тук събират колите, които идва някой да фърли и да си вземе някаква нова. Така си мисля, да е. Е, тая 405-ца, тя е GR Delia. Едно време е била хубава кола, ама сега стои с леко отворени прозорци. Друго нещо интересно, е там има една класа отпреде. Макар че тя е страшен курник кенев. Тъй като гледам, тук там е нещо BMW, повечето са Citroen и Rena. Е там е един голф с стъкло на предната врата, ама може би пък, да я знам, да не е счупено стъкло, това да има проблем. Стандартно, както си имат голфовете и всички Volkswagen от този период, там около 2000-2003 до 2005 с стъкоповдигачи патят. Те и Шкоди, и Аудите, и Seat, и всичко. Та. Загледах се най-вече в това, в Берлингото. Няма стопове. Най-вероятно зад вратата е отворена. Може и да не е, това не е важно. Обаче имобилайзера вътре си цъка. Акумулатор си седи. Има си акумулатор, дето се вика. Тъй. Интересно място за спане. Поне е тихо. Силно се надявам, че днеска няма да лопат и да тропат много, да се наспа. И да взема се разхода после до магазина ми оттатък камфур. Камфур. Да, трябва да лягам. Определено трябва да лягам. Камфур. Карфур има от другата страна. Лампите дете са от другата страна на сградата и улицата. Ехе, там може и на 10 минути пеша от тук. Полено са с ополи. Има Карфур оттатък.